Браконьерството да бъде криминализирано, настояват в петиция любители рибари от цялата страна. Инициатор на подписката е сдружение Спининг клуб Стари Видри. Исканията за законодателни промени, по-строги наказания и контрол върху риболов у нас ще бъдат представени на министър-председателят, министъра на земеделието и Агенцията по рибарство в началото на месец декември. Петя Пантева с подробностите. Петицията е разпространена в над 150 рибарски магазина в цялата страна. Георги Корчев от Русе е любител рибар вече почти 2 десетилетия. Решил е да подкрепи подписката, защото в последните няколко години бракониерите нанесаха огромен удар върху рибното богатство на България. Контрола, който се налага от Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури, не е достатъчно качествен. В петицията от Спининг клуб Старите Видри настояват незабавно да се инициират законодателни промени, с които да се криминализира риболовът с електрически ток, технически устройства и съоръжения за електроулов, мрежи, взривни материали, отровни и упойващи вещества. Предлагат и по-тежки наказания за нарушителите от досегашните. Следващото наше много важно изискване е вече свързано с качеството на контрола. И то е да имат право любители риболовци, които са регистрирани в Агенцията по рибарство и аквакултури, да бъдат техни доброволни помощници, като имат правомощието да извършват проверки на риболовни билети и на улов. Инициаторите на петицията настояват още към тези служители на ИАРА, за които съществуват данни, че покровителстват бракониери, да бъдат предприяти адекватни последващи действия. Освен това, те предлагат инспекторите от ИАРА да проверяват и глобяват собствениците на магазини, продаващи риба с неустановен произход. Всеки, който желае да подкрепи петицията, може да го направи до 30 ноември.